Elsa tut. Elsa? Ja. Legen Sie. Legen. Legen. Legen Sie doch. Legen. Dolle, legen. Legen. Atak. Legen Sie pokora. Legen. Umre. Atak. Atak. Bra. Дръжго мръча. Само мръчо се чудиш, че става вече. Чекал съм. Не, аз... Мръчки е гофен. Не. Спасява само, че е приятел, иначе мръчък е мръчък. Както се ли гави, обаче разбра, че е домашно.